Днес в студиото на подкаст Микрофон при нас е гост Мирослава Анчева, режисьор и директор на детска телевизия Реално и вълшебно. Сега приготвила съм няколко въпроса. Как възникна идеята за проекта Реално и вълшебно телевизия и какво го прави различен от други детски канали? Здравейте! Проектът за детска телевизия Реално и вълшебно възникна 2019 година, като тогава спечелихме финансиране по една европейска програма от Министерството на икономиката за стартъп. И така възникна реално идеята. Първите няколко години създавахме собствено съдържание, детско анимационно, като в последните няколко години главно работим с чуждо съдържание, като сме основен медиен партньор на фестивала Златен кукер, на Международния фестивал по анимация Златен кукер. И излъчваме селекция от детско анимационно съдържание. Като също имаме много съдържание на български анимационни артисти, такова финансирано с държавно участие или изцяло с лични средства. Идеята за българска детска телевизия Реално и вълшебно е свързана с това българските деца да имат достъп до качествено българско съдържание на народен език. Нещо, което в нашият ефир детски няма, с изключение, разбира се, на това, което ние се опитваме да правим. Какъв е този европейски културен продукт, който ще достигне до децата и какво го отличава? Европейският продукт, който ще достига до българските деца, става въпрос за европейската програма, която спечели Дружество Реално и вълшебно преди няколко месеца. То е с име представяне пред българска публика на съвременни европейски продукти от детска телевизия Реално и вълшебно. Той е финансиран от Европейския съюз и плана за възстановяване и устойчивост. Идеята на проектното предложение е да бъде разпространяван канала не само регионално, както е в момента, а в национален ефир, а защо и не и международно след известно време. Защо е важно подобно съдържание да достига извън София? За да може всички български деца, независимо къде живеят, да имат достъп до качествено европейско съдържание, излизащо извън рамките на американските сериали, които се въртят по останалите детски телевизионни канали. Как точно ще се реализира разширяването в 6 региона на България? Как точно ще се реализира? В проектното предложение е написано как точно ще се реализира, но поетапно, разбира се, но това е чисто технически процес, който не е нещо особено, за което трябва да му се отделя време. Чисто технически просто се случва така, че един канал, който има излъчване в регионален обхват, започва да има и в национален. Какви са основните етапи по подготовката до реалното излъчване? Селекцията на съдържание е един от най-важните етапи. По проекта има назначен куратор, чиято задача е именно това да селектира детското съдържание, което ние като медиен партньор на фестивала Златен кукер имаме. Като специално в проекта са избрани те не са неограничен брой съдържания, конкретна цифра. И те са селектирани именно за да могат да влязат в проекта, като по медията, разбира се излъчват и много други анимации от фестивала, но конкретно само няколко са тези, които влизат и с финансиране от проекта, тъй като нашия ангажимент към съдържанието, финансирано по проекта, не е просто то да бъде излъчвано в по-широк обхват, а да има достъпност, да има достъпност, имам предвид достъпност от тази гледна точка, че има дечица, които имат затруднения с слуха и, например, за тях сме избрали да извършим жестов превод на български жестов език, дублаж,
превод, разбира се, на български дублажа за най-малките ни зрители, които не могат да четат и затова има и дублаж, защото част от тях са европейска продукция, не са на български, са на различни езици. Имаме френски, английски. Добре, а с какви партньори работите? Телевизионни оператори, платформи, фестивали? Фестивала, както казах, е Златния кукер. Платформите, с които работим, сега в YouTube, разбира се, имаме канал и там също е част от съдържанието се излъчва. На сайта realnoivълшебно.com има връзка, която може да бъде стартирана и така да бъде достъпен канал онлайн. Ако някой има желание, също може да го достъпи по този начин. Основният ни партньор е NetSurf. До сега с тях сме излъчвали канала Реално и вълшебно, като разбира се възнамеряваме и да продължим с тях. Но за допълнителен партньор за националното излъчване на канала работим с NetX. Каква роля играе онлайн съдържанието в проекта? Повече ли сте заложили на онлайн съдържание? Не бих казала, че сме заложили повече на онлайн съдържание. Както казах, на нашия сайт ще бъде достъпен линк, който един вид ще бъде връзка към ефира. Това, което се гледа по IP телевизията, ще може да се гледа и онлайн. А какво включва този тематичен блок, освен самите анимации? Има ли нещо друго? Другото, освен самите анимации, е опаковката, която е създадена специално за проекта. Под опаковка в телевизионния език се има в предвид шапки, кашове, джингли, специална музика. Това, което ще бъде опаковката, която ще отделя останалото съдържание на канала от това по проекта. А как гарантирате, че съдържанието е подходящо за деца до 6 години? Именно ролята на куратора тук е основна, който се грижи за селекцията. Какъв ефект очаквате да има върху децата и техните семейства съдържанието? Тъй като това, което в началото на разговора казах, като ние като медиен партньор на фестивала по анимация Златен кукер, сме избрали съдържание, което аз мога да кажа, че до голяма степен е изкуство, а не сериали, които са направени просто и само за забавление. Наистина, чрез съдържанието, което ние сме селектирали, наистина ще успеем и се надявам, че ще докосне децата по един много по-различен начин, именно чрез изкуството. А как ще си измерите успеха? Как разбирате, че сте достигнали до тези 100 000 зрители или повече? Това е един доста интересен въпрос. Не искам да влизам чисто технически в справки. Нашия способ на разпространение, който е IPTV, позволява да може да бъде проследено колко хора в какъв момент и за колко време са били на определения канал. Това е чисто технически възможно заради спецификата на IPTV разпространението, което се различава от чисто линейното разпространение на телевизионна услуга, което е ефир. Там, разчитаме от агенциите, които измерват гледаемостта, която не е толкова точна, колкото може да бъде точна информацията, която се получава от IPTV. А как проектът ще помогне за преодоляване на социалното изключване чрез култура? Именно защото се разпространява както онлайн, така и по IPTV способ в национален ефир. Независимо от това къде се намира детето или семейството, те ще могат да имат достъп до съдържанието. Знаем в големите градове, и фестивал Златен кукер, той е в София, правят се анимационни работилници, като фестивала пътува, но той отново пътува в сравнително големи български градове и не може да обхване малките населени места, докато вече всеки има телефон
и грубо казано достъпа до съдържанието, което реално и вълшебно ще излъчва, може да се осъществи навсякъде и няма да има пречка малки населени места, труднодостъпни райони. А какво следва след края на проекта? Има ли план за устойчиво развитие? Ами да, разбира се, детска телевизия реално и вълшебно съществува вече 5 години, както преди е съществува преди проекта, така нашата цел е тя да продължи да съществува и след края на проекта, като на това, което правим в момента, именно е разширяване на обхвата на разпространение в национален ефир, а защо и не и в международен, тъй като това е една медия да излезе в международен аспект на излъчване. Не е чисто технически сложно. Въпроса на желание. Ние това желание го имаме. Така че пътят е само напред. Още няколко въпроса имам, които ще задам. Как виждате мястото на европейската анимация в България днес? Достатъчно ли достига до децата? Може би не, защото всички останали детски и телевизионни канали, да не им изброявам имената в момента, изцяло разчитат на американско анимационно съдържание, на американски сериали и абсолютно има липса на европейско съдържание, но ето ние сме тук и ще се преборим с това. А фестивалният живот и телевизионното излъчване допълват ли се или съществуват в паралелни реалности? До сега мога да кажа, че те са съществували наистина в паралелни реалности, но откакто ние сме медиен партньор на специално на фестивал Златен кукер, пак ще се повторя, но това, което правим ние, с селекцията, която ние взимаме от съдържанието на фестивала, в голямата си част е европейска анимация и ние излъчваме по телевизионен ефир. Така че ето ние сме моста и връзката между фестивалите и телевизията. Децата днес гледат ли телевизия изобщо или проектът идва малко късно? Проектът може би идва точно на време, но дали децата гледат телевизия, смея да твърдя, че да. И не само защото агенциите, които измерват зрителски интерес, показват, че едни от най-големите гледани канали са на Дисни канала. Няма за какво да го крия. Въпросът е там, че просто детския канал се оставя включен телевизор и детето дали гледа телевизия или не, това реално не се отчита. Отчита се системата, че телевизорът е включен. Но да, смятам, че децата все още гледат телевизия и плюса на това децата да имат достъп до телевизия, а не просто до YouTube канал, е огромната разлика, че когато детето вземе таблет, телефон или няма значение и достъпи някакъв канал в YouTube, там липсва редакторската намеса. Кое е добро, кое е зло, кое е красиво, кое е грозно. Там всеки, грубо казано, с телефон става създател на съдържание и неговата стойност рядко е висока. Докато когато говорим за съдържание от телевизия, ние имаме екип от специалисти, които точно това е тяхната работа, да селектират качествено, стойностно и ценно съдържание за децата, а не просто съдържание. Има ли риск подобни проекти да останат добре звучащи на хартия, но с ограничен реален ефект? Маркетингът е изключително важен. Маркетинга на такъв проект е изключително важен и то не е точната, като разбираме под маркетинг, не е рекламата на самия канал. Той така или иначе като телевизионен канал просто се намира помежду другите детски телевизионни канали и съдържанието, докато превключваш копчетата, реално е неговата реклама. Маркетинга специално за проекта
малко по-различен. Ние по проекта имаме маркетингов консултант, който съм аз. Аз работя в пряка колаборация с дружеството, което изготвя маркетинговата стратегия на канала и доста държа изкъсно така да се случат нещата, както е нашата визия и мисия. Така че смятам, че маркетинга е много важен и сме специално в връзка с проекта сме наблегнали много на него. А как би ви изглеждал след 5 години идеалният детски канал? С още повече съдържание, европейско, българско и в национален, не национален, това вече е извън национален обхват, ще бъде международен обхват. А ако трябва да изберете... Защото, само да довърша нещо, защото смятам, че е изключително важно и българчетата в чужбина. Имаме много български семейства, които живеят от години в чужбина, които страдат от това, че те нямат достъп до качествено българско съдържание на български език. Чрез този проект ще получат своя достъп до точно такова съдържание, извън родината си. Ако трябва да изберете едно от двете, повече аудитория или по-високо качество, кое бихте избрали? Ние с качеството смятам, че вече сме го избрали. То е изключително високо качество, не е чисто технически, по-скоро свързано с сюжетите, които подбираме, с посланията, съдържанието. Повече аудитория е нещото, към което се стремим. Именно за това изпълняваме с огромен ентусиазъм този проект, който ще ни помогне да тръгнем и към голямата сцена международното излъчване на канала. Благодаря, пожелавам ви успех. Благодаря. На телевизията и на проекта. Благодаря. И да има продължение. Да, дано.